трябва да изваля. Леко се прочи, си ме лошите. Лопите е там. Пържим вкусно, брате. Вие просто читате на грам стек няма. Грам стек няма. Поминал. Да, ще клубна. Само някой е клубна. Зака ти директивата, зака ти бирата, за шаранда е. Ако искаш, Янко, жената да прави клип, аз ще се гурна, ще натисна, разбираш? Както съм я сама снимаш. Чокайте, пани чокай. Тръпай! А тук може да рисим. Да натиснем. Той ники държи да виси. Айде, голяма може и да го проби. Янко, да натиснем, тя да прави клип. Ники, какво се чува по водата е? Куките ме е страх, бара. Чай, че моса, бе! Бъде там, трябва да опитна малко. Бързуете ли направил на клип, да готова? Заснимайте клип. Ама, като е потопен. От си още нож. Нека ти го не! Как се клаща том от бляк? Са не класа! Готова ли си? Да. Доле! Чакай се гуна тогава на ти. Ай, чотай! Екам, отпо си още и чукни от къв, и чукни. Ако искаш шпион. Чакай сега, какво да прави? Нека да снима, няри. Айде, 1, 2, 3, клип, давай. Дай маканча! Идва, бързо! На себе. Кача! Не мога да... Предавам се! Янко 7-5! Ето е шанс да вляза, само 9-5. Значи да станеш 100. Къде няма го направи 9-5, айде. Ери ми мокри бирата, шотата му. Пак много е нещо. А пак ли фанал е? Който, я да го видим. Понятно. Дай да придържаме, ето. Много по-добре! Тя бирата се напълня! Байкали не! Майна! Влакното ми седи от 2 след. А, облекам тук! Я дай лъжи! Удри! Дай малко! Ай, Калин да поведе урото! Дай му ма, Калине! Ай, спира се, не ме, Френк, давай! Много добре. Трябва да се върши.